Хело хора! Добро утро! Как сте хора? Не съм снимала от 1 юли, но днес е събота. Съм си обещала да снимам влог. И хора, честно казано, дайте ще се събуда и си говоря малко повече, но да ви кажа добро утро. Сега отивам да си направя, както всеки ден, закуската кисело мляко, чия, банан и да си направя и кафе и ще се върна. Напуснах си кафето, накиснах си чията. И си пуснала Love Island последния епизод да видя какво се случва, въпреки че аз като цяло си бях... Знаех кои хора ще дадат на финала, спойлнах си, бях сигурна, но все пак да гледаме епизода. Аз казах ли, че е събота сутрин? Честно казвам, това явно сигурно ме е любимата сутрин през седмицата. Защото мога малко да ми чилне главата. И иначе хора, как сте? Как беше вашата седмица? Как върви юли месец? Къде сте? Какво сте? Как сте? Що сте? Ретроградния Меркурий ударя ви, защото мен лично тая седмица ме хитна супер жестоко. Това беше една от най-лошите седмици евър, чисто ментално. Не е ставало като цяло нищо страшно, да ли кажеш, че точно това е, нали, просто цяла седмица имах чувство, че ще дойде някой, буквално ще ме... Буквално до такава степен нервната ми система не беше окей и имах anxiety атаки. Но сега се чувствам малко по-добре и искам цикъл ми да дойде, за да съм още по-добре, защото в ПМС, аз ПМС равно на нехубава комбинация. И тук отзад е малко... тук в толкова смисъл все още си простираме дрехите вътре, защото терасата ни се разпада, има супер много паяци и ме е страх да си държа дрехите отвънка на терасата, затова ги сушим вътре. Но тук е леглото, но ние тук сме си познати хора. Аз много мразя някой... Смисъл, да, трябва да си подредени темпо, но в събота сутрин буквално така изглежда. Не е оправено легло и всичко е още чил и не се вкарваш в работа веднагически, така че да. Аз не знам днес какво ще правим, в смисъл имам предвид вие и аз, но ще ви вземем преди да прекараме време. Също така хора, по принцип от Изабел ми хрумна тази идея, яка се едно, да променя формата на влоговете, вместо да снимам един ден просто през седмицата, защото аз едно снимам един ден в седмицата, камо ли това или и повече. Да опитам да снимам като нея всеки ден или когато поискам нещо да ви кажа, да ви снимам и се чуя този формат, дали ще се хареса, дали ще успея, дали ще се сещам да снимам. Така че може би и това ще пробваме. И вчера тренирах ръце, както ви казах. Нали, бяхме купили тежести за Васил. Почнах да тренирам вече не знам колко време, като казвам ментално все още не е цъкнало. Защото аз най-вече, освен физическото здраве, исках и ментално да си помогна. Все още ментално не ми помага много. В целия влог дрехите и лоста отзад ще участват, но си изпих кафето. Закусвах също така. Сложих си само слънцезащита, обаче съм доста мазничка, не знам, що изглеждам така. Но закусвах. Буквално си измих зъбите, лицето, сложих си слънцезащита, малко коректор, леко си извих миглите, оправих си веждите, макнах си мустака. Много подробно си ли казвам? Да, но малко така да ми замяза на лицето на нещо. Какво да ви дам като апдейт тази седмица? Хора още не са ни спряли водата. Не знам защо, но аз съм най-щастливият човек заради това, че не са ни спряли водата. Топлата, разбира се. Даже оня ден беше страшна жега. Мисля, че беше 36 градуса навънка. И аз отивам и си мия ръцете с топла вода, защото просто се наслаждавах и се радвам, че тази цялата седмица можех да си осъществя хобито, т.е. да се къпя и си изкъпах косата, може би повече пъти, отколкото трябваше за седмицата. Но, нали, това е едно нещо хубаво позитивно. Друго позитивно е, че Васил си защитаваше дипломната работа тази седмица и мина, което е хубаво. Но чакайте да закрия някой, който не се е облякал, дано и аз се мотивирам да запиша магистър. Въпреки че аз не знам какъв магистър хора да запиша.
след бакалавъра ми записах дигитален маркетинг в Digital Pro. В смисъл Digital Pro, софтуни и всички тия вариации. Като цяло бих казала, че са в плюс, но не е нещо толкова грамадно, плюс че пазара в момента в маркетинга, дигиталния маркетинг и така нататък е доста тегав, пренаситен, зле, но просто съм доволна, че го записах това. Обаче в момента наистина не знам какъв магистър да запиша, защото просто не знам какъв магистър да запиша. Имам чувството, че в момента пазарът е толкова по-различно, отколкото преди 5 години, когато, например, записвах бакалавър. Всичко е AI и наистина не знам какъв бакалавър да запиша. Друго, за което се сетих, нали ви бях казала, че сме поканени на 2 седмици, на 2 сватби. Потвърдено е вече, че сме на 2 сватби. И хора, аз се изнервих, защото поредният сайт, в който отварях, някаква супер мит рокля беше 250 лева и вече просто бях изперкала и викам не. Влизам в сайта на Дороти Пъркинс, отварям хора. То е някакво страшно намаление, предполагам, нали, там лятно ле. Какво е, знаете, по различни сайтове извън България намаленията са си как си трябва. Не е като в България, нещо намалено с 2 лева повече, 2 лева по-малко де. Влезнах, едната рокля мисля, че ми беше 22 паунда, което ако го сметнем, мисля, че не знам колко е. Едната беше 22 паунда. 22 паунда. И викам, Василе, давай да купуваме пред GGBG. Няма нищо да казвам за роклите, няма да ги показвам, просто ви казвам, че сме поръчали. Дали ще са хубави, не знам. Дали ще станат, не знам. Ако не станат, честно казвам, единствената ми опция наистина е едната рокля, която имам, точно тази, която ви показах в миналия влог, да я изкарам и да я използвам за едната сватба, за другата вече не знам. Но имам по-важни неща в живота си и не искам да се стресирам и за това. Мисля си, както месец трябва малко повече си напъна газа на работа, за да може август месец почивам 2 седмици реално. Едната седмица сме на море, другата е точно заради сватбите и че ми предстоят хубави неща, после идва есента и гледам да съм дзен, но да. И така. И мисля сега да приключим, защото вече чакайте си сложа очилата, защото вече нищо не виждам и ме заболя главата. Не се харесвам с очила, което е още едно допълнително нещо, което аз се харесвам с очила, но не се харесвам като съм с очила, като снимам. Някакси изглеждам много weird. Да, за сватбите по принцип си мислех да си купа, да пробвам лещи за първи път в живота си и питах няколко човека да ми кажат любимите им лещи. И вас ви питам, защото не знам, искам да се наконтя, искам да съм красива, смисъл. Също така, хора, от Lidl си купих ретро прес, която трябва да пробвам в най-скоро време, обаче не знам къде е. Онзи ден я търсих, някакси се едно попадна в дън земя, не знам къде е. Наистина не знам къде е, ние живеем в стая половина, къде е, не мога да ви кажа. И за сега е това. После може и да кажа още нещо, но I don't know. Вчера, след работа, имах такъв един сеанс със себе си, в който плаках, изревах всичкия стрес, който съм събрала през седмицата и след това отидохме да гледаме залеза с Васил на Радецки, на Ботев парк или там, не знам, в смисъл аз му казвам Радецки, защото си е там Радецки, за мен. Хора, залеза беше много хубав, нали не беше най-такъв розов и някакви такива, но беше много хубаво времето. Вчера беше хладно, още нямаше комари, т.е. даже викам, имаме точно 30 минути да седнем, преди комарите да излезнат, да видим залеза и да се приберем. Тамън, нито един комар не ме изяде, беше много хубаво, даже може да видите, вече съм качила клип в Instagram и в TikTok и даже снимки качих и беше много хубаво, така че да. Бяхме навънка, бяхме до DM, трябва да снимам клип, обаче сигурно ще утре какво си купих. Не че нещо особено, но да има контент за Instagram и за TikTok, защото там малко съм забила. Честно казано, в TikTok ударих бутава 6K, което вау! Не че е много за някои хора, но за мен си е доста. Всяко такова развитие ме кефи и съм горд със себе си, но просто много съм забила какво да снимам, защото не знам дали сте наясно, то извън това да се занимаваш и с работа и с създаване на съдържание. По принцип TikTok в последните
да кажем, последната една година TikTok замря, откакто вкараха рекламите, така че в момента много трудно стига съдържанието до когото и да е било. Това да дигнеш последователи е много трудно и така нататък. Просто това е крайно демотивиращо, защото много се стараеш накрая нищо и някак си може би от демотивацията нямам много идеи какво да снимам. Въпреки че най-любимо ме е да правя просто влогове за Инстаграм и за TikTok. Обаче пак връщаме се на това, че то малко ежедневието ми е еднакво. И ми се иска да съм понякога от тия хора, където нека се правим за където и да е било. Моят живот е много по-простичък, но не ще се оплаквам. Влезнах в една тема, сега друга, да бяхме до DM, до Lidl. Буквално набързо. Карах пак аз, вече карам малко повече. Не че се справя много добре. Но нали, сега ям ето тези да ги пробвам, защото бяха намалени, от много време съм яла такива. Реално на тубат, буквално имат вкус на помбер и бяха намалени. И съм си пуснала да гледам My Box of Beauty, а Васил е нареден да чисти малко кухнята, защото мъжът трябва да свърши малко работа. В DM и в Lidl буквално си разглеждах всякакви глупости, просто защото по принцип нямам много времето да разглеждам. Днес си дадох времето да разгледам като човек. Купих си да пробвам и сардини бътала от Lidl. Искам да видя дали ще ми харесат, обаче имаше само сардини с олио. Нямаше такива... Пише sunflower олио. Не знам дали има някъде, дето има по-чист състав или с не sunflower олио, което аз кажа, че ще хваля, но все пак трябва да видя в купонистия магазин, да видим дали са хубави сардините. В принцип не съм много по рибата, бих я яла, но сама да купа, да направя най-много скумрия. Това са ми желанията и исканията. Аз мислих, че като порасна малко повече ще ми харесат тия неща, включително и сушито, ама уви. Което ме посети, че не минахме през купонистия магазин. Може да включиш влога. Кажи как си днес. Днес съм добре. Много добре. Се чувстваш да завършиш и магистър. Тело. На тъпо и упорито. Тъпи упорит. Как се чувствам? Тъпи упорит се чувствам. Добре. Ще кара. Защо крещиш? Не знам. Тук го карам да едни боровинки, дето... Където ги взе. Аз съм ги взела и за двама ни. И хора тия боровинки от Lidl имат вкус на абсолютно нищо. Аз повече боровинка няма и да купа. В смисъл, или ако ще купа от тия най-малките, нали. Тия имат вкусно буквално на вода, нямат вкус на нищо, изобщо не са вкусни. Сега беля картофи, защото имам един зелен лук пресен, който трябва да се използва. И тия картофи ще направя набързо една картофена салата, която няма да е голяма, няма да стигне за повече дни, но да си използвам и картофите и лука. Ето го. И също така ще ядем бургери, телешки и също така ли не ще airfryer се използва. Ще направим още едни кюфтета, какви бяха? Телешки, сигурно. Не, някакви бюлски ли са, какви са, бе. Нали купуваме месо на намаление и сега... Купуваме месо на намаление. А защо не светнеш лампата? Ние виждаме ужасно. Сега снимам с Sony телефон. От още... Василе, тя камерата е мръсна, бе, човек. Оператори не сте се справили добре, избърши камерата. Се чуда какво да сготвя за седмицата. Миналата седмица готвихме една манджа, която я ядох цяла седмица сама, защото Васил не беше тук. А за тази седмица не знам. И тиквички готвих по принцип. И тях дъвчих, да не казвам колко дни. И тиквички повече не искам и да правя. Правихме тук и лимонада, тъй като бяхме пили... Много добра лимонадата! Заведение реално бяхме пробвали. Как се нарича това заведение? Не знам, там в Козлодуй осмицата горе на околовръстното. Добре, Васил го обясни. С ето този сироп от Lidl, 2 лимона и газирана вода. И честно казвам, на мен много ми харесва, само дет нямаме лед, за което тъпичко. Но на мен много ми хареса и мисля да пробваме и за напред. Нали, Васинко? Нали, да, бебинко. Когато по-скоро стана пюре, обаче картофите са такъв типаж, но не знам, искам да ми кажете вие кой типаж сте. То аз съм картоф човек. Аз мога да съществувам само на картофи, по всякаква форма, без пюре, не обичам пюре, защото не се шегувам.
Това цялото мога го ям на един дъх. Обожавам картоф, обожавам пържени картофи. Абе, картоф по всякакъв начин да ми дадеш, дори с копър, който не обичам, пак би ги яла. Обожавам. Васил, тъй като работах сега един клип, той прави кюфтетата. Ето. They look quite delicious, бутаво. И тук се опитвам по някакъв начин да заставя да я хладя светлината, но ще ме прощавате. Не ни е работи лед лампата, но вкусни са. От тези ето тези на Lidl. Вътре има лимон, разбира се. Тези са ми, може би, най-любимите бургери. Бургер от младо телешко и както аз се заблуждавам, че не е от теле. От някъде е дошло, щъркила го е донесла това месо. Но сега като станат бургерите, не знам какво ще правим, нещо ще гледам и ще ядем. Друго не знам. И направихме лимонада ето с този сироп. Сега ще кача рецептата, която просто набързо я направих докато готвихме. Тоест набързо направих клипа. Стана много хубаво, честно казано. На мен лично много ми хареса. Така че, да. Така, забравих да кажа. Направих такъв сос, който е чеснов сос. Буквално киселото мляко е ленкото, което вече не знам за кой път показвам. Чесън, лимон, сол и любимата майонеза на Васил. В нашия хладилник може друго да няма, но тази майонеза винаги я има. Най-доброто. И тъй като няма кетчуп, за да направя кетчуп и майонеза сос, си правя тук малко за себе си, за моя бургер с срирача. Не като кетчуп с малко майонеза, но всякакво да направи човек. Пак е вкусно. Ето е лимонадката бътава хора. Не, че нищо, ма не си знам. Много хубава стана. И като знам колко пари спестихме, ще става още по-хубаво. Ние вечеряхме и гледахме филма Eternity. Беше доста хубав. Хареса ми. Честно казано. Вечерята най-много ми хареса картофената салата. Даже бургера си го зарязах. Просто картоф да има. И сега не знам какво ще правя аз. Но Васил след малко излиза, тъй като е на работа. И се чуда какво да правя. Разбира се, ще има една хубава баня. Но после се чуда, не знам. Както винаги събота минава ето така. Штракаш с пръсти, буквално е минала. И минало тъпо, защото утре неделя. Не обичам неделя, честно казано. Даже аз повече не обичам неделя, отколкото понеделник. Това е нещо, на което също искам да работя. По-скоро да работят над него. В смисъл, в неделя да не ме ударят някакви мрачни мисли, как разбираш ли седмицата ще се мъча, а напротив просто по някакъв начин да се успокоявам. А в същото време, когато си говорим, не знам, какво да му е готино на лятото, навънка е хубаво времето, искаш някъде да идеш, а особено ние тук в Козлодуй, като нямаме нещо много интересно да правим, малко така те бъгва, че си вкъщи или си на работа просто, дали от вкъщи, дали от където и да е било. Трябва да съм благодарна. Една моя любима креатърка, по принцип се казва Лили, но се пише Април. Не знам как се пише в социалните мрежи. Лили. Много я харесвам. Тя точно вчера беше качила такъв клип, където трябва да си напомняме колко трябва да сме благодарни в позицията, в която сме и че много хора нямат възможността да пътуват или да ходят на почивки или някакви неща. И затова аз трябва малко така да си кажа, girl, нали, трябва да си благодарна, защото ние, нали, другия месец ни очакват все хубави неща. Август месец сме на море. В началото на месеца, след това на 26 сме на едната сватба, тогава ни е годишнината, после сме на 29 на друга сватба и смисъл, че трябва да сме хайпнати. Надявам се де, ама още не съм хайпната, по-скоро вече ми се спи, защото си оправих режима на спане, честно казано. И вече става много рано, в смисъл много рано, 8 часа, даже по-рано от 8 ставам без проблем, което до преди месец ми беше доста голям проблем. Но си лягам по-рано и сега е буквално 10 часа и ми се спи. Честно казвам, много ми се спи. И аз днес осъзнавам, че пак не съм снимала много, но толкова да снимам. Може да снимам как сме в ДМ и служах на едни хора, на служителките, по-скоро драмите.
Или в Lidl, но какво е интересно там. Наистина си мисля да сменим формата, да снимам през седмицата каквото и когато ми се поиска да ви кажа нещо, защото ми ще е по-добре. Но ще видим. Ще видя и този клип докъде ще стигне. Така че може би това ще е допълнително като мотивация да снимам още, защото може да е много кратък. I don't know. Почнах да гледам пак клиповете на My Box of Beauty. Обаче ме дразни много на YouTube, все едно на компютъра, на телевизора. Не мога да си ги гледам така последователно, както мога да правя в, нали, все едно в това, през лаптопа, което малко ме дразни. Ама какво да направи човек? Гледам още от 2016 клиповете им. По принцип аз ми гледала и от преди клиповете, но сега почвам 2016 и не знам. Много ми се прозява, затова за сега толкова. Утро от неделя. Не съм в настроение. Васил, тия дни сме се изпокарали по принцип, явно за да се реваншира. По принцип той понякога прави неделните гофрети. Ние неделни гофрети от много време не сме яли по това. Но е направил гофрети. Аз сега лежах и спах, защото съм кралица. Купила и шоколад. И това не сме купували от супер много време. Чаках Васил да дойде да ядем, защото съм му свирепяла. Ще кажа, че не съм яла вчера. Лека по лека осъзнавам, че сме вече в половината на юли месец и лека по лека трябва да почнем да организираме храна и някакви неща за морето. По принцип, по-ния ден бяхме в Юск и си купихме плажни кърпи. Кърпи и такива зено, за да се изкъпиш, нали, за тяло и за коса, защото хора, фън факт, аз съм много гнослива и като ходим по хотели и някакви такива неща ме е много гнус. И даже не обичам да спа на чаршафите, които са там. В смисъл, даже майка ми вика, просто защо не си носиш чаршафи от теб си. Ама сега, ако трябва да нося и чаршафи, то си е да не казвам какво. Какъв е това монолог? Добро утро! Мисля да направя една голяма баница и някакви други неща мисля да направя, за да си вземем за морето. Не, че няма време, но просто трябва да почна да си го организирам в главичката и да си правя списък какво ще взимаме. Включвам се, не знам колко е часа, но с Васил най-накрая сложихме някои от рамките. Всички рамки, които купихме, някакси ги събрахме и сега ще ви снимам да видите. Това го отлагам да не казвам колко много време. Мязам просто на нищо, но после ще си къпа косата, което, нали? Но искам да го включа в днешния влог, защото I like it. Също така гледам тук Миленка, но нека снимаме сега да видите как се получиха. И не знам дали съм ви казвала, но нашето сладко жилище е стая и половина. Чакайте, че не се харесвам на тази светлина, не знам как да застана. Нашето жилище с тая половина е доста ето така. И сега като сложихме рамките още повече го осъзнахме, но станаха кюти. Да, чакайте, сега обръщам камерата да видите. И тук над леглото сложихме ето тези с наши снимки, които хора, ако знаете някой сайт, в който мога да си изпринтирам супер много снимки на по-нормални цени и добро качество, моля ви, оставете ми коментар, защото трябва да изкарам още снимки, тъй като нямаме. Светлината не е хубава, тъй като навънка има буря, но са първо ето тези. Сложихме тези, които най-малко ми харесват и това се разбрахме с Васил, че може би ще ги сменим. Но за сега с тези. Мите ми, обаче наистина светлината е отвратителна. Сигурно ще обърна и на предната камера да видите. Тези са в кухнята. Искам да видите. Светлината, съжалявам, отвратителна е, затова и не се виждат много. Просто това измислихме за сега. Мислим тук, където има празно пространство, да сложим още нещо. Има, разбира се, мотор навънка. Разбира се. Но харесват ми. Честно казано, стана кюци, може би не мога да им свикна още. И честно казвам, като ги сложихме, сега осъзнавам колко са ни празни стените. Но they are cute. I like them. В смисъл, готини са. А когато светлината е окей, даже ето така може по-хубаво да ги видите колко са по-хубави. Даже чакайте да идем в другата стая. Ще снимам пак, защото на лампата не ми харесват как изглеждат. И аз как изглеждам, просто съм без коментар, но тези най-малко ми допадат. Тези станаха супер кюци.
Мисля, че и си отиват с чаршафите БТВ. Но са много сладки, харесват ми. И да приключа влога до тук, честно казано. Даже, чакайте, така ще ми остава. Сладки са. Изглеждам без коментар. Надявам се влога да се получи, надявам се да ви е харесал. И спирам до тук. Искам да ми кажете дали ви харесва да сменим малко формата тук в YouTube, да снимам по цяла седмица, което пак не знам дали ще се получи, защото хора, наистина в края на деня съм много изцедена през седмицата. И не знам, никакви обещания не давам, но не ми кажете дали би ви харесала. Би ли ви харесал този тип? Би ли ви български? Никакъв нямам явно. Нали би ви харесало да снимам така цялата седмица, просто някакви отрязъци. Но Изабел беше споменала, както ви казах, че понякога иска да казва някакви неща, обаче не снима в този даден момент влог и не се връзва, така че ще видим. Надявам се влога да ви хареса, надявам се да сте добре и разбира се, скоро ще се видим пак. Пайст!